Госпожата подава така и аз вече няма да дава сега много информация на нашата тема. Просто да не е само те да не знаят кои са. И ние трябва да знаем вече да виждаме. И точно както различите за ръката се върват и да кажат да някакво. Съпознаем с вас и вие с нас. Всеки един от нас ще се представи, ще каже какво работи, къде работи. После ще се представите и вие, за да знаем кои са личностите срещу нас, как се казва, къде сте. Днес това ще направим. Да се запознаем един с друг. Ще го направим интересно, познателно, с игри, доколкото ни стигне времето. Ще ви кажем основните дейности на всеки един от нас. По принцип ние тримата, полицията, второ управление, ще работим през тези 2 години. Не знам дали знаете, 2 години ще се виждаме с вас всяка седмица. Освен нас ще има и други външни лица, които ще идват, които няма да са от полицията. Ще има от Български червен кръст, ще има от представител на Православната църква, ще има представител дали от карта, за да може да ви говори за пътна безопасност, как се пресича безопасно, как се кара първо безопасност, къде се кара. Тези неща ще бъдат изнасени от служители на карта. Сега ще се представя първо аз, казва се Радослав Тодоров, инспектор детска педагогическа стая съм. Моята работа е свързана изцяло и само с деца. Аз работя само с деца. Дете знаете ли какво е дете? Някой от вас знае? Да. За колко години? Точно така. Те е всяко лице, което не е навършило 18 години. Това е дете. Аз работя, значи, само с хора, които не са деца, които не са навършили 18 години. Когато искате да така да не е. Ще имаме и такъв час. Ще ви кажа точно с какво се занимавам. Каква е моята работа. По-много да ви разказвам, но просто няма да ви интересно. Затова сега моята идея е това да знаете какво работи инспектор детска педагогическа стая, казвам се Радослав Тодоров, второ районно управление. Знае ли къде се намира второ районно управление? Знаете ли къде се намира? Знае ли? Още по-добре ще ви който е да видите сградата. Някой дали е учил в 6-та година? Къде? 6-та година. Български. Ето не да знае къде е. Не знае къде е. Ще е интересно. Ще е още по-интересно, като няма знаете. Влезем да я разгледате. Ще гледаме така да ги направим уроците, че да ви е интересно на вас. Ще ви питаме и вас. Ще искаме вашето мнение. Как да ги провеждаме? За да не ви е скучно. Ще си казвате вие не, вие сте големи деца. Ще се съобразяваме с вас. Така че да е ползотворно както за вас, така и за нас. Вие ще научите много неща от нас, ние ще научим много неща от вас. Аз съм сигурен в това нещо. Ще искам само да има някаква дисциплина, да създадем ред, за да може, когато почват лекциите от следващия път, да не се пречи. Това ще е като един час, в който сте през учебно време. Стоите, трябва да се пази тишина, трябва да има дисциплина, защото когато идват и външни лица да ви водят лекциите, те ще дойдат тук да се седят да ви научат на нещо. Да бъдат полезни за вас. Ще трябва някакво уважение да покажете към тях. И от вас, надявам се всичките, които сте тук, сте по желание, искате да научите нещо ново, интересно, да знаете повече от другите в това училище. Ние ще ви го предоставим това знание, но вие трябва в същото време да показвате желание, интерес, умения, дисциплина. Аз съм сигурен, че няма проблем с дисциплината. Виждам, че сте много послушни, че
Колегата каза, че работи с деца, аз работя с възрастни. Вижте каква голяма разлика има между нас двама. Той е униформен, аз не съм полицай, нали? Ще възприеме това. Ще ви покажа как да познавате полицая. Донесъл съм някои работи, ще ви покажа картата на полицая, униформата, знаците, ще покажем белезниците, палките. Сега само ще ги покажем, а след това в следващите теми ще ви дам и вие да се докоснете до тях. По-подробно ще ги опишем, ще разкажем, но това ще бъде... Да не си мислите, че само униформените са полицаи. И аз съм полицай. Само, че има такива служители в полиция, които не носят униформа. И когато някой ви каже, че е полицай, за да разберете, че той е полицай, че не ви лъжи, трябва да ви покаже служебна карта и значка. Всеки един служител в полицията, независимо дали има униформа или не, трябва да има задължително служебна карта и значка. Не ви покаже служебна карта и значка, значи не може да имате доверие към мнение и с полицай. Всеки може да каже, аз съм полицай. Дали има униформа. Подобно на колегите, аз работя и с деца, и с възрастни. Както казвам децата, аз хващам още. Работя на смени, също съм униформен служител. Главен инструктор съм на Пернишката дирекция по полицейска лична защита. В свободното си време съм и активен спортист. Ще помагам на колегите с каквото мога. Също ще кажа, че аз държа на дисциплината. И това е. Вие слушате, ние слушаме и си помагаме. Програмата, която е с вас, която ще работим за напред, има такива часове, които са по полицейска лична защита. Да. Това е колегата, който ще ви показва водещи техники, начин на задържане, как да се отведе като бъде задържан, как да се обезвреди. Това е колегата, който ще ви научи на тези неща. Това е полицейска лична защита. Ние имаме такава дисциплина в Министерството на вътрешните работи, в полицията. Държим изпити всяка година на това нещо, държат много, да може да слагаме белезници, да може да знаем как да задържаме лошите, как да ги обезвреждаме, когато с нож или с пистолет. Това е много важна дисциплина, на която той ще ви научи. И имате си, господине, един верен помощник, Станида да ви детали. Кажи какъв колан имаш ти? Това ще ви бъде... Оранжев, сега ще съм зелен. Каратето, нали? Зелена. А къде тренираш? Тук до полицията. Значи ти ще си пръв помощник на колегата. Той знаеш къде е полицията, така ли? Да. Да, тук има... Да, аз знам. Добре, ние се представихме сега. Вие вече ни познавате, но ние вас не ви познаваме. Искате ли сега да направим една игра опознавателна, да наредим столчетата сега в кръг? Как, разбира се. И ще вземем една топка. Който държи топката ще се представи. Как се казва, на колко години е, има ли братче, сестриче, къде живее, неговите родители, какво работят, какво иска той да работи като порасне голям, като завърши училище. Това нещо ще го направим в вид на игра, за да може и ние вас да познаваме. Ако искате да станете сега, ще направим Кого не приемете? Значи Казваш на кого ще подадеш, да не го изненадаш. Това ли го личка някой? Кажи името на детето. Как ги гледате внимателно? Става. Аз съм Гергана Руменова Ангелова, на 9 години. Живея в Перник. Майка ми се казва Величка, баща ми е Румен. Имам сестра. А да казваме ли името на сестрата? Кажи, Да знаем. ако ученичка, това ученичка кажи. Много е малка за ученик. На колко е? Няма 20 дни. месец. Няма месец. Браво. На 15 седмица точно. Тя се казва Теодора. Мама работи в Латвия. Майка ми се казва Петя, баща ми Даниел. Има малка сестра, която се казва Силвия и е на 1 годинка. И всички я познаваме. Мама работи в ОГВ в банката, а тата работи в армията. Казвам и Марина Матергина и съм на 9 години. Майка ми се казва Асия и работи с за синови. Баща ми се казва Тено и работи по топовете. Шапката на полицая, тук с емблемата. Има няколко вида. Когато тук е бяла, значи е от кат.
колегата, които са в движение по пътищата. Но като дойде колежката, тя ще ви покаже тяхната униформа. Също така трябва да има ето този знак. Виждате тук? Виждате ли където? Също така трябва да има полицая пагони. Сега ще ви покажа, където колегата каза, че всеки полицай има карта и знак. Без тази карта не може да е истински полицай. Тази карта винаги се носи закопчана. Виждате ли? Винаги трябва да бъде закопчана. Ето сега ще ви чакайте първо, ще ви покажа знак. Ето това е нашия знак, който е на полицайите. Искам, може ли да ви поставя една задача? Да! Значи другия път искам всеки да направи идея за вашия знак. Да нарисувате, ще дадете на госпожата и ще ми ги покажете другия път и ще одобриме най-хубавия знак да бъде ваш. Става ли? Съгласни ли сте? Само, че няма да пише дали полиция, както е на господина, а ще бъде детско полицейско управление или отзад на панелките какво пише. Да. Идеята е от вас. Това е картата. Полицая, вижте как е със снимка, за да се види, че той има номер, имената. Виждате ли? Значи всеки полицай има такава карта. Тези, които татовците са в полицията, имат и знаят, са виждали. Ето колегите спират улиците, които хора нарушават движението по пътищата. Това е палката. Сега само ви я показвам. А другия път по-подробно ще говорим за тях. Ето я и жилетката, с която се обличат. Вижте отзад. Какво пише? Полиция. Да, вие имате такива с детската академия. Да, и има емблемата на... Какво е това? На десето училище. Така, имате емблемата на десето училище. Тоест, вие сте полицейски на управление. Колегата сега само да ги показва. Значи полицая също така... Не, това не е локи-токи. Това е малко... Детското е локи-токи, а нашето е радиостанция. С тази радиостанция имаш постоянна връзка с колега, който седи в управлението. После въпрос. На другата лекция ще направим демонстрация как действа това нещо и ще се свържем директно с дежурния, който ще бъде в управлението. Ще ви покажа как става. Да, те да си измислят съобщения. Да, това е фенер, който винаги трябва да има полицая, защото не се знае къде ще отиде. През нощта да може да свети или през деня може да отиде някъде, където няма светлина. Също така трябва да има тефтер, в който записва всички сигнали, информация, която събира. Също съм ви донесъл, това е палката на полицая. Всички униформени полицаи носят такава палка. Ето тук има. Закача се. От другия път ще говорим за тях. Ето това са белезниците, с които се закачат лошите, когато не слушат. Ето така штракат. Ето, да ги видите. Те са много здрави и не може човек да ги разкопчае. В течение на времето ще запознаете с всичко това с подробности. Ще знаете как се ползват белезниците, кога се поставят, къде се поставят, кога се свалят. Ще знаете всеки един пагон какъв, ще може да разпознавате полицаите по пагона. Всяко едно нещо, станцията как се ползва, позивни, палката в кои случаи се ползва, какви видове палки. Но всичките тези неща ще учим във времето. Не можете за един час да учите всичко. Сега днес не беше просто да знаете. Предвидени са много лекции, много разнообразни теми. Ще научите всичко, което ви интересува и искате да научите вие.
Вие сега виждам, че някои вдъха ръце искаха да питат. Кажете, питайте, задавайте въпроси, че ви видях, че бяхте толкова добри. Видях, че всичките имате интерес и желание да научите нещо от нас. Приехте ни добре. И аз мога да ви пожелая само шестици да имате в училище и да се виждаме с вас само по хубави поводи, да се виждаме само тук в детското полицейско управление.